той изучава падането на Рим, а после вижда краха на собствената си империя. Историята винаги се връща и пита нас какво ще изберем. Гледай целия филм в YouTube канала на Славейко Йорданов. След Гивън и просвещенския поглед към Рим идва 20 век. Век на катастрофи, революции и войни. Век, в който историка вече не наблюдава миналото от разстояние, а живее в неговото повторение. И именно от този век идва една фигура, която днес е почти забравена, но заслужава да бъде поставена редом до най-големите. Михаил Ростовцев. Михаил Ростовцев, историкът, който мисли с всички сетива. Роден е през 1870 година в Житомир, днес Украйна. Ростовцев получава образование в Киев и Санкт-Петербург, където става част от интелектуалния елит на Руската империя. Той е блестящ филолог, археолог и историк, но през 1918 година след Октомврийската революция напуска Русия и преминава в емиграция. Първо в Европа, после в Съединените щати. От 1925 до 1944 година преподава в Йейлския университет, а през 1935 година става президент на Американската историческа асоциация, най-престижната позиция за историк в САЩ. Това не е просто признание за неговия принос, а показател за калибъра на ума му. Разкопките на Дура Европос. Ростовцев не е бил кабинетен учен. Той ръководи експедиции из Европа и Близкия изток. Най-известната от тях е в античния град Дура Европос на брега на Ефрат. Именно там, в руините на една синагога, е открита знаменитата фреска с изображение на Моисей, напълно неочаквана за юдаизма, който до тогава се е смятал за иконоборческа религия. Тази находка разтърсва представите на учените, показва, че дори догмата може да се променя под влиянието на културния контекст. Историята, според Ростовцев, е непрестанен диалог между текст и образ, между руина и идея, между факти и тяхната интерпретация. Гледай целия филм в YouTube канала на Славейко Йорданов.